Здравейте, колеги! На Бори му миришо, намираме се, нали, тук в землището на село Кремен. Както виждате, вчера ударихме 2 прасета, ама днеска стуката е по-голяма от 5. На едното му пръснали мозъка и му мирише на Бори. Не знам за какво мирише, ама да почнем сега подред на днеска. Жека, какво искаш да кажеш ти сега днеска? Какво направи? Готов ли? Какво удари? Алф ли удари? Това е бялото. Къде? Той е хубавичко. Стрелките му спря. После продължаваме лова. Заро, ви какво направихте, бе? Къде ударихте? Ние ударихме едно малко. Румен ни даде хубави координати, нещо по-големи можем да ударим. По-големи избягаха. Днеска много прасета дигнаме. Обаче, нали, то слуката е слука. Другите, аз не знам кой ги удари вече другите, бе. Хандуров, къде си, бе, пиле жарено? Къде си, бе? Ти ли ги пропиля тие? Колко удари ти? 2, ама кажи какво стана, как те нападна. Не знам, тя нападна, ама аз съм право, пък тя лежи. Ти си право, пък тя лежи. Така е. Удари Хандуров, удари днеска 2 бройки. Другото го удари черния, Асена му го няма, избяга, защото пак и малко вика срам е. Димо, какво? Къде са, бе, Димо? Къде са? Ломето реката. Ломето реката, още чакат. Да чакат. Тонка, ти днеска нещо... Днеска само преследване. Тук, там, офроуд. Офроуд днеска. Така беше с мене, малко разчитахме на ни червени китки, дето постоянно там лежат прасета, обаче ови, затлуката се слука. Вместо да са там, бяха от другата страна при Румен. Илчо не можа да ги нареди както трябва, иначе да окапят сената като круши. Илчо ли е виновен? Не, няма нищо. Това е, колеги, за днеска 5 бройки, пак 5-0 за дружинка Чекаларово. И както разбирате, лова продължава. Някой нещо да каже на... Димо, ти какво там? Нещо думата ли искаш? Нещо ще кажеш ли? Голям е так да се. Тие на Сашко кучета ги слушам отдолу, може би половин час ги лаят на място. Оттам ги шищах, отиваха при жеката, бялото. Да. Така. Това бялото отива при жеката. Другите? Сашко 3 пъти стреля, припади, отиде реши. 3 пъти стреля. Той казал, че някакви кълба правят, падат, ама нещо тренират аеробика ли. Ама не стават. Това е, колеги, днеска пак много изстрели. До чуване до следващата седмица. На следващата седмица вече ще отсъствам, защото болят на краката, вече няма да се разправям. Да. Като се опре, вече до година. Айде, чао.